Председател, тъй като господин Ахимов зададе един въпрос, който касае ваше решение, бих искала да кажа само, че готвим вече проектно предложение за кандидатстване с проект за повишаване на енергийната ефективност на полицията. Отворена е програмата, август месец е срока за кандидатстване. Тъй като с ваше решение в рамките на бюджета бяха записани едни 15 000 лева, които се чудихме как ще изкарчим за подготовка на работен проект. Полицията осигури средства и готви работен проект.